Въведените в експлоатация новопостроени жилищни сгради през четвъртото тримесечие на 2014 година в област Добрич са 25. Жилищата в тях са 45 с обща площ в размер на 6830 квадратни метра, съобщават от НСИ. За страната техния брой за същия период е 698. По този показател област Добрич се нарежда на седмо място. Най-много жилищни сгради са въведени в експлоатация в областите Бургас 107, Варна 91, София 79. По данни на Националния статистически институт, от стоманено-бетонна конструкция са 74,3%, стухлена 23,1%, с панелна 1,3%. По вид най-голям относителен дял имат къщите, следвани от жилищните кооперации. Най-голямата част от новопостроените жилища са с две стаи. Средната полезна площ на едно новопостроено жилище в България за периода е 90,1 квадратен метър.